Здравейте, приятели! Днес ни предстои пътешествие до едно специално място. Дестинацията бе планирана отдавна от нашия екип, но по различни причини все не стигахме до там. Този път успяхме. Става дума за павликенското село Карайсен. С певиците и танцорките от читалище Добра надежда ни свързват творчески отношения от повече от десетилетие. Съставите имат заснети няколко DVD албума и музикални филми от нашия екип. Този път обаче гостуването в Карайсен бе с друга мисия – да се филмират и кулинарните традиции на селото. Смятам, че до голяма степен успяхме. Заснетия материал се оказа дълъг, затова ще го излъчим на две части в два поредни броя на фолклорна трапеза. И така, нека да започнем с изпълнение на самодейците от Карайсен, които са и дългогодишни участници в Старопланински събор Балкан Фолк. А след това ще видите и част от рецептите, които колегите от телевизионното ни студио заснеха в родното село на днешните героини. Екипът на фолклорна трапеза днес пребивава в селото, за да заснемем и музикалните, и кулинарните традиции тук. Но да започнем първо с няколко думи за читалищната дейност. Много хубаво име имате на читалището. Добра надежда. Да, надежда винаги трябва да има и тя трябва да бъде добра надежда. Ами в читалището имаме така доста богат творчески живот. Имаме няколко самодейни състава. Група за стари градски песни на Бяло-Сладко, която пее и стари градски песни, и патриотични песни, песни за родината. Имаме група за изворен фолклор, която пресъздава местни традиционни народни обичаи.
само да ги изброите набързо. Ами, най-важният народен обичай, това е Ивановите влачуги, преданка, седянка, шеванка и други. И Трифонов ден правите. Да, и Трифон за Рязан правим, да. Имаме танцова формация българка, която наброява 10 млади жени с ентусиазъм. Тя по-скоро сформирана, да, като чили. От 2 години играят с голям ентусиазъм български народни хора, ръченици. От всички краища на България. Да, от цяла България, не само наши северняшки. Имаме и ситношопско хоро, имаме джангурица. Да, много хубави народни танци. Изпитвате ли трудности в днешно време с организацията на читалищната дейност, с поддържането на тези състави? Да, трудности има от всякакъв характер. Няма да започвам с финансовите трудности. Ще започна с приемствеността в съставите. Значи, младите хора от една страна им е много интересно да гледат такива пресъздаване на народни обичаи, но нямат голямо желание да се включат в съставите и ни е трудно с обновяването на съставите. Но има желаещи все още. И който се е докоснал до фолклора, остава. Да, остава и с желание участва. Имаме финансови затруднения, защото за поддържането на тези колективи, за да участват в някой фестивал, ето както при вас Балкан Фолк, значи трябват ни пари за транспорт, за облекла. Вие сте дългогодишни участници в Старопанински събор Балкан Фолк. Да припомним колко години станаха. Ами, не знам, 20? Да. Там някъде. Там някъде. Около 20 години. Да, и със желание винаги сме идвали всяка година при вас. Обещавам на зрителите, че днес ще покажем кадри от изявите ви на сцената на Старопанински събор Балкан Фолк. Сега да насочим вниманието към това какво ще се готви днес в Караесен. Ами, ние сме спрели нашето внимание върху характерни ястия, които са се приготвили от нашите баби и прабаби, когато, нали, живота е бил по-беден. И с подръчни хранителни материали, каквото са имали, са приготвили такива ястия. На първо място дърпаната вита баница, която във всяка къща, във всеки дом се е приготвила. После ще приготвим едно характерно ястие за нашето село – раки. Защо раки? Ами, не мога да ви кажа точно откъде идва името раки. Аз така съм го чувала от по-възрастните жени, които идват в читалището. Куркудената чорба, която се приготвя от зелева чорба. И един качамак, който е характерен за онези години, по-бедните години. По принцип, старите ястия са характерни с това, че включват много малко продукти. Така ли ще бъде и тук? Ами да, по-малко продукти, да, но крайният резултат е така добър. Нека разговора с вас да приключи с едно хубаво пожелание към самодейците от Добра надежда. Ами, поздравявам всички самодейци, които се включват активно в читалищния живот, да са живи и да са здрави и все така да продължават да творят българското. Я да видим другото, готово ли? Всичко мале е наредено, гледай. Всичко е наредено, догалача сме го завили да ни изтива. Пуканки сушено, сега ще донесем. Айде, Валка. Гледайте да не се изложим, що взела да идат жените. Няма, няма. Внимавайте. Възглавниците те подредени, всичко наредено, само да идат. Само не се излагайте накрая. Е, ади ма бушке, ади кои уреми стана, чакаме седенките да почнат, тоже да стане сред нощ, ви няма да додете ма. Е, идем да е напойна, ами докък приберем ги черлугите, животните, и то времето мина. Ама сега и ни седенки ще направим и ще размътим клюките из селото, ще видим и младите. Зато и не бива, да си избирам. Яма, вижте, я ми дай на мене урка, малко, ето, седенка. Ето, ето, ето. Ще си изберем по една мама за сна.
Хайде, сядай. Добре дошла, добре дошла. Айде, ма, Веске, айде, не дей закъснява, ма. Добър вечер, Макинче. Добър вечер, гледал, добре дошла. Гледал да скола съм, пък и малко сушено се качил на тавана да смъкна. Нали же има седенкарки, моми, да се почерпим, като преди малко ще огладнеем и да се почерпим. Добре, добре. Сядай, ела, заповядай, сядай, сядай. Айде, ма. Ади пък ти, ти трябва си най-пъргавата. Да. Добре дошла. Добър вечер, Буля. Малко добре дошла, закъснял. То много работа в къщи навън, ако я пълна 5 дес коласа. А пък реко добре, че има и седянка тъз вечер да дода, па да си почина малко. Взима малко плетка за расънка да поплета малко. Тото и младите вече не знаят да плетат, ма. А като не си ги научила, как да знаят, моите си модата, модата, модата вечер, Лебо, модата. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошла. Идвам на седянка. То от работа по двора, в къщи, не остава за женската. Добре, добре. Добре дошла, сядай, сядай. Я сега да ви натои. Възрастите, какво правите ви? Бушке! Ти като имаш и дозен, какво направим? Ей, Женя вече са прошари, просто като са прошари, кърпите готови, ще ги изделим на поляната на чешмата и са готови за плежа. Добре, отивай да ги белиш. И аз сега гледах ви, момиче. Вика, не отиди, добър вечер. Добър вечер, Буля. На гирана доде да се съберем, да додат от горната мала и закъсняваме, ама нищо де. Що са мъкните себе? Де са момчетата? Няма, ти отидоха от другата махала на друга седянка. Ама по-късно ще додат. След тош как няма са на одите, ма? Ще додат, ще додат. Айде, добре дошли. Сте закъснели толкова. Не, иди, ми. Дай минете тук на възглавниците. Е, и стол. И стол, ще ви носим. Вече, ни имаме ерген, ви имате мума. Трябва тук да те поседенки си да дадем да направим нещо. Някой това тук. Винче, я за този шутка с вечерта дода, че на мама реса някой от момите, па да сама свикървам от твари ми чакам. Ам ти па за какво предеш, ма? За да питам и тебе. Апа предава съм на малко ходи бело, не Петко иска от лук да му преда, да му така. Викам, Петко, не мога да скола сам, ава с пуйки, ава с патки, за на зима, за на лято ще го изтъка. Добре, добре тога. Антима, Степанке, ти какво плетеш, ма? Ама аз му да имаме бебенце на зима, да оплетам някои тярич има да има за зимата, като да са топлат, ма. Кой да я оплете? Няма кой да я оплете. Баба им ще оплете. Ам ти за кого си баба, ма? Нали за той да плетеш, да гледаш? Е, тук има още на седенкарка, явиш. Напрела съм си прежда да оплета тирлици за децата, за дъщерите. Те, ма, тук имам и на млада, явиш как се присуха, ще присухало го. Е, от младите ина да се съгласи да работи. Не ми се смейте ви там, не ми се смейте. Какво ще се скръстили? Ами ние сме се изработи на работата, ма. О, мамо! Защо ще свършихме? Знам колко ще изработи, ли ми. Друга. Да има за вас одени. Я да ги огледам, а, но средната много ми ареса. Кинче, там е на браточета ти. Ма, няма значение, то род вече няма. Я сега да вземем малко за расънка. Я да е лошо. Я, кой да стане да стане? Айде. И, я най-напред изпейте на песен. Да изпейме. Да изпейме. Ви сте най-младите и на песен, па тогава ще идем да се разсъваме. Да изпейме и тогава свече. Ще варим към синият. Абре, дядо Симо, що не вземеш кака? Абре, дядо Симо, що не вземеш кака? Че кака е грешна, гола колко е смешна. Че кака е грешна, гола колко е смешна. Една риза има на гърба и клима. Една риза има на гърба и клима. С нея цофра бърши, с нея орок кърши. С нея цофра бърши, с нея орок кърши. А, стига толкова! Ви сте молели да пейте, ба? Значи, мали, мали, мали! Колко любо! Ами сега и дъщерите да додат тука. Па да турат циниката, па да се апнем, да се сръбнем и тогава ще се одим. Я на обе колеги тук се пръдя. Айде, абе, рейте първо ви да си вземете пък за нас каквото стане.
Ами, не сме се намили. Не, сега не сме. Айде, прибрегайте. Лети, жедат сега на дискотека. Ти кога си одила то минало, стига те стоите дискотеки. Айде си, вземай ти чини да си взема. Айде, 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 да се обърна. Аз чува и момичета имам. Ера как са облекли, как са натъкнили. Я първи петли пропяха, да ставаме. Втори петли ще пропеят, утре работа ни чака. Стига сме яли. Значи как сте казали да си върите прело, иска да става. Ама, слушай, какво да ви кажа, утре вечер ще денките работа бати Веса. А ще отиде ми там. Тя както обича самота, отиваме по-на време да я сварим всичката работа. Ай Боже, която му мая Веса, да много обича да стана с пекърва. И да видиш Ергена там да дойде, Ергена да бъде там. Така малко на работа ме жадори. Какво е Ергени, като сте тръгнали без Ергени, как са изложути? Де са тези Ергени? Айде да се прибираме. Тръгвай. Айде. Добра среща, уважаеми зрители и от нас. Екипът ни вече в Павликенското село Караесен. До мен са представителки на читалище Добра надежда тук в селото. Ще ви помоля първо да се представите. Аз казвам Кина Миндева. На 71 година и две вече. Участваме тук в читалището. Хубаво нещото. Нямаме други занимания. Лятно време ходим по нивите. Зимно време, по читалището, по заведение вече, други грижи нямаме. Да сте живи и здрави, вие да се представите. Йорданка Друмева се казвам, пенсионерка съм също. През зимата съм тук в читалището, през лятото ходя по нивите да работя, няма как. Остана и вие да се представите. Аз казвам Стефка Папазова. Участвам в читалището от много години, играем и пеем и много сме доволни от председателя, от секретара, от всичките, дето участваме в читалището. Цяла дружина сме тук пред камерата на фолклорна трапеза, защото предстои да се приготви едно от традиционните ястия тук в село Караесен. Неговото име е долагач, нали не бъркам? Дърпанавита баница нашата. Нека да кажем продуктите, които продуктите ще използвате. Слагам оцет. Една лъжичка оцет, две лъжички оливо, топла водичка, да не е много топла водата и си го замесвам. Това за тестото? За тестото. Така. И правя питките. Тези питки ги държа един час да отасат завитите. Отдолу си подмазвам леко тъвата, слагам си питките, завивам си ги отгоре. Мога да си върша работа един час, много време. И оттам си я дърпам, вица, турям си опечката, загрята печката трябва да бъде силно, защото няма са стресни вече. Така? Да, и това е? Това. Вадим баницата, сядам и ядем и на винци, и на ракица отива на всичко. Плънката вътре каква е? Плънката с сиренция я правя. Без яйца. Има някои правят с яйца, но аз не обичам яйцата, обичам само сиренцето, соленичко, така. Изчакахме колкото е необходимо. Питките вече са в таса ли? Да, в таса ли. Сега ще почваме да дърпаме, да забием и баницата. Нека да видим как дърпате, любопитно е. Намазнява се. Да. Не се точи, а само така с ръце се оформя. Тъй ми е по-лесно точенто, по-ми трудно. Прави се на кърпа. Да. Колкото по-тънка, толкова по-добре. По-хубаво става. Листа като се опече, тъничко. Някой път се бърка работата. Мисля, че сега се получава. Я, долу-горе стана работа.
Това е достатъчно? Да, не е много достатъчно. Да го накъсаме нещо. Сирене на вкус кой колкото обича? Да, не понеже обичаме сиренцето, то личи по нас. Масълцето. И масълце обичате? Всичко обичаме. Сега го навиваме. Лесно става? Много лесно. Много бърза баница. Вита ли ще бъде? Вита, да. Резултатът от нашия общ труд е на лице, всички може да го видите. Това е нашата баница, която тук в Карае се наричат долагач. Сега следва да се изпече. Да, ще я турим да се изпече, ще я извадим после, ще едем. Колко време престоя баницата във фурната? Около 40 минути се изпича. Напълно достатъчно. Напълно, отдолу и отгоре да се зачерви, вадим, слагаме, завиваме да отмекне, почваме да едем. Нека да видим как изглежда вече опечена. Сега ще я видим. Много хубава станала. Ешката е запекла. Прекрасно изглежда. Да. Това е всичко, нали? Да, това е всичко за нашето село. Хубави работи си имаме. Добре живеете, добре се храните. О, за хранене добре се храним, за пиене добре пиеме, греем каракика, но имаме, всичко се имаме. Има петли, има кокошки, всичко. И гости добре посрещат в Караесе. Гости, да. Благодарим ви за гостоприемството, живи и здрави да бъдете всички. Вита баница долагач. Необходими продукти. Брашно, килограм и половина. Сол, една щипка. Вода 500 мл, олио 100 мл, оцет 1 супена лъжица,
сирене 300 грама. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк, будния дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Събитие. Балкански шампионат по фолклор – Еврофолк – Жива вода. Брой издания – 4-то. Място – Балканите, България, град Хисария. Време – от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори – Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели – осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Готовно сме да покажем следващото ястие тук от Караесен, нали така? Да. Как се нарича то? Раки с прас. Нека да се представите. Йорданка Копчева съм и аз като другите съм състав да градските песни самочи и съм да приготвя тази манджа, която много е лесна и от едно време се е готвила. Без масло, само с зелевата чорба и прас. Сега да пристъпим да... Постно. Да.
Да, по принцип приготвям и аз типични за карасин, то в това време, когато са липсвали и олиото като храна, и ориза като продукт, много, които използвам в съвременната кухня. Обаче тогава, понеже не е имало толкова много продукти, и раките са били най-предпочитаното ястие, като второ ястие, от всяко семейство. Сезон? Сезон зимата, когато вече армията е готова. Армията Обязателно трябва да има зелева чорба. Армията е зелевата чорба. И прас. Така, нека да видим какви продукти ще използвате. Ами първо заваряваме зелевата чорба. Като заври, поставяме пръс. Да. Много прасно. По желание. Колко зависи в тенджерката. Нали, колко са хората в къщи. Да. Пристъпваме към подготовката на прас. Отглеждате ли прас лук по градините си? Да. А как го съхранявате зимата? Кой във? На букетчета, така на снопчета, вреваме ги с малко пръщица и те си съдат свежи. Колко могат да престоят така? До пролетта може. Сега са още свежички. И тя не мръзне прасата, но седи като сме за пръстили така с пръщица и седи свежа. Не вехне. Ама и не мръзни. Капризна култура ли или лесно се гледа? Лесно се гледа. Такава големина трябва да се парчета. Да. Еми да, супа обикновено се правят малки парчета, последни. Било то месо, каквото и да било, по-древни парчета. Бърза манджа, защото бързо увира и зелевата чорба и прасата много бързо се омеква във вода. И здравословни продукти. Да. Всичко казах, че е здравословно в миналото. И домашно. Не е имало толкова торови, които се използват като изкуствени за прибавянето при отглеждането на културите. И културата е екологично чиста, както и казваме сега. Какъв е бил поминъка в селото на времето? Земеделие само, основно земеделие. Те казаха и предишните, че зимата хората се почиват, ядат баници, колят прасетата, готвят се каквото имат желание да ядат, угаждат се, така да се каже, но лятото от ранна сутрин до късна вечер са на полето. Да копаят, да жънат, да правят ракойки. Е, сега комбайните... Днешно време с какво се занимавате тук? Днешно време, като че ли няма вече с какво да се занимаваме, особено жените, освен в личните стопанства, в градините, където отглеждаме домати, чушки, праса и всички други зеленчуци, които могат да се събират в стопанството, което е дворът, където живеем, в къщата, около къщата. Дворното място. Доколкото разбирам, в Карайсен имате и традиции по отношение на лозарството и винопроизводството, така ли е и сега? Имахме традиции, имахме и лозя, имахме и много хубави вина, и много хубаво грозди, и булгар, и димят, и памит, много хубави стари сортови, които са и десертни, и винени, но след вече промените, всичко се унищожи и ако имаш, има много малко. Тук там е декар 2, максимум 10 декара да има сега в Карайсен. Просто не съм се интересувала, но не зная колко е най-голямата площ, която е заета от лузя, но не съм много. Продължаваме с приготвянето на чорбата, следва поставянето на лука. Това количество лук достатъчно ли? Още малко. Още малко. Още малко. Добавяме и останалото количество лук. Още един спрек. Ще подбъркаме с брашинци и манчата ще бъде готова. То нищо няма особено в тая манча.
Бързо ли се сварява лука? Иска ли дълга кулинарна обработка? Не, 15-20 минути. То е живо растението, дето се казва, и бързо ври. Не е месо, което за, има дълга трайност за варенето. Това бързо, да. Бавно е, сега ще стане. Изминаха 15-20 минути, сега какво следва? Вече пръзът е готов, сега ще поставим сухите чушки. След като поврят още малко чушките, ще подбъркваме с брашинци и да поставяте чушките. Малко, да, сега ще поставим. Като количество колко? Пак зависи от, от самото количество. Когато е по-малка тенжерката и вътре стойността, сложим малко. А като е, ще сложим 5-6. Те не се режат, не, слагат се цели. Да. За тази тенжерка и количеството са достатъчните 6 чушчици. Те трябва само да омекнат. Малко, те бързо и те омекват. Ще омекнат, че подбъркаме след това с бършинци и то като побъкни и манчата е готова. Станаха ли чушките тази година? Аби, може да се каже, всичко стана. Макар се притеснявахме от дъждове, от това, от онова, ама и домати се набра, чушки станаха, зели стана, всичко. На двора, който бяхме сложили, стана. Стигнахме до момента с брашното. Сега
се сложим и се го размием и се го сипиме. Колко лъжици? Две лъжички. Отново с такава чорба. Зелевата чорба. От кого е знаете тази рецепта? Може да се каже, че не е от баба, ама от пак застигнах и прабаба. Тя най-вече ни показа тази рецепта за манджичката. Харесват ли я младите? Ами да ти кажа, между както сме свикнали всички вкъщи, един път за зимно време може да я предложим, ще едат. И си ядем и вкъщи, не сме капризни. Традицията се пази. Па, може да се каже, да. Готово ли е брашното? Готово. Сипваме го вътре. Понеже силно ври, бавно сипвате брашното. Да. Сега трябва да се сгъсти. Да. И то почна да се позгъстява и малко да покъкърте и манчета ще стане готова. Готова ли е нашата гозба? Вече е готова. Щом е омекнало вече прас, лука, брашното е вряло, манджата е готова. Можем да я махнем от котлона и да направим една порция, за да видят зрителите как изглежда. Правя си с чубрица. Чубрицата се слага, когато се махне от котлона. Да, да. Защо? За вкус и приятен външен вид. Да. Така може да сипете в тази чиния. Порцията включва една чушка. Да. И останалото от лук. С какво върви? С какво се консумира? Ами, ако кажем, че трябва да се пият тежки вина, не може, но за ракица може. И за добра компания. Да, добра компания, когато има добро настроение, върви всичко тогава. Но по принцип, понеже липсват тежките меса, за червеното тежко вино и другите по-тежки вина, не за предпочитане, понеже има и армея, тя отделя киселини, обикновено като се смеси с виното. Някои имат болни стомаси и не могат да пият така. Благодаря ви. Живи и здрави да бъдете. Благодаря ми. И ни. И ви да бъдете живи и здрави, за да ни посещавате по-често. Раки. Необходими продукти. Сухи червени чушки. 5-6 броя. Брашно. 1-2 супени лъжици. Зелева чорба. 2 литра. Прас лук. От 1 до 3 броя. По желание. Чубрица на вкус. Чарли.
Гласено както трябва, че утречка да ни приказват хората из селото. Мале, сядай по най-стара, сядай до огнището. Сядам, сядам. Аз дочакам вече да сголява радост да си ожена внучката. Нагласили сме всичко. Всичко сме нагласили, защото нашите момичета са много пъргави и много шетливи. Иване, чакат и сватови, ама като дойдат, те каквото искат, няма да давате всичко, няма да обещавате. Било за нивите, било за даровете, за зещрите там, за сватбата. Каквото си решите с глуката, той ще им дадете. Добре, мале, добре. Мале, аз да отида да се наглася, от сега ще дойдат гостите. Нагласете се, мале. Да, се, и ти се нагласи, мале. Накичете се. Да бъдете убави, да бъдете красиви, че нали ще додат сватовите. Вие тъй си ми убави, ама айде, дати, какво става, ма? Баницата опечена са? Опечена, мая, опечена. Яйде, зави в бурчета. Айде. Жено, кучета лаят, сватовите сигурно идват. Аз ще излез да ги посрещна. Излез, излез, излез да ги посрещни, че я ще дойде. Добър вечер, добър вечер. Виски! Добър вечер! Добре дошли! Добре заварила, да знаеш каква убава работа ще стане! Добре дошли, добре дошли! Сядайте, сегайте на мяко! Добре дошли, добре дошли! Няма радост да чакате ви, ма! Добре дошли, добре заварила! Детко, не си стана лъсир, добре дошли! Айде, сядайте и силата на мяко! Он е много да вече! Иване, я кажи сега за какво сте дошли, бе? Гледам те, че разряваш работа в огнището, ама нещо много притеснено. Абе, гледай, ще кажем, що сме дошли, има нещо, без нищо не сме дошли. Вчера на урото, нашите младите там, какво са си уртували, какво са... Нали, дед тяхна и с нощи, като се прибра нашето момче, каза, абе, тате, дай да отидем да видим Байван, дали ще даде неговата щерка, малката бисерка, за мене булка, за вас снаха. И за той сме дошли. Ти какво ще кажеш? Е, Иване, дъщеря за снаха лесно не се дава. Трябва първо да поприказваме, пък тогава. Жено, какво ще кажеш? Дадем ли нашата малка дъщеря бисерка за тях на снаха? Ами аз какво да кажа? Много не ми се дава нашата малката дъщеря, защото тя още не е готова за женени. Имаме една по-голяма от нея. Ама щом вашето момче, тяхното момче, е дошло за нашето момиче по-малката бисерка, дай да я даваме за нея, пък да не развалям и светлъка. Побързайте, побързайте, се отървете. Хайде сега да ви чуем, вие какво ще дадете на младите и какво ще искате от нас за зестра? Абе, ние какво ще дадем, ама то приликата е от женската страна. Ви какво ще дадете там? Някой нива, някой ливада или лозенци? Чакай, дали... свата, ти много искаш. Аз нали имам и друга дъщеря. И на нея зестра като дам, аз разплявам нивите. За мен какво ще остане? Едно нищо. Гледай сега какво ще кажа, свата. Ние сме си харесали една нива
в Курбунар, с една голяма круша на края ред има клонеста, пък един ден на тези клони може и люлка да се окачи. Дай Боже! О, ама ти си хвърлял око на най-хубавата и най-голямата минива. Тя е 10 декара. Чакай да попитам най-възрастния вкъщи, тя е моята майка. Мале, какво ще кажеш? Та нива да я дадем за сестра. Синко, какво да ти кажа, мале? Къс нива баща ти я купи на времето от тъпалята. Тя 10 декара, най-хубавата нива, много жито ражда. Град там никога не пада. Ама като си решите с булката, давай ти я. Аз да не ви съм месен. Жено, ти какво ще кажеш? Да я дадем тази нива. Ами аз какво да кажа? Много не ми се дава за снива, защото тя не е най-голямата нива. Пък ние имаме и две дъщери, трябва да помислим и за двете. Ама нали сме от женската страна? Давай да я давам и тази снива, пък да почваме разправиите още от сега. Добре, тогава ще я дадем, макар че ми е най-хубавата. Е, то се видава, че пазарлъка го скъсал ми. Ами дай да се разберем с тебе, сватя. Нашите годежари чакат отвън. Ще ги приемете ли, няма ли? Ами щом вашите годежари чакат отвънка, нека да влизат, пък да направим и годежа. Мале, тате, да отида да ги извикам, че да стане по-весело. Добре, добре. Иди, синко, иди ги покани. Добре дошла! Да сте жива и здрава! Добър ден, добре дошли! Но се една баница! Утре рано съм станала да направя на люкила у млада булка, заповядай! Мерси, мерси, ще я сложим тука на масата, че после всички годежари да се апнат от нея. Хайде, золата да мине! Добър вечер, свате! Добър вечер и дърво! Ние сме от мъжката страна! Ти какво си напълнила кутлите? Дошле тук да видим булката, да са сватосами. Тук сме нагласили малко манджа, балгур. Да свършим всичката работа, като сватосами. Дай на булката да си апнем на после. Добре, добре, булка. Я вземи кутлите, че като свършим пазарлъка, да си капнем всичките тук. Добре, мале. Чафер, благодаря, благодаря, да сте живи и здрави. Хайде, заповядайте сега и сядайте на местата си. Всички дед намират място да сядат. Ати, дай с тебе да се разберем сега за чеиза. Какво си направила? Отдела, юргани, душеци, късени възланци, утити. Какво има, какво няма, ще кажеш сега. Нагласила съм всичко. Ти как мислиш, по цели нощи не съм спала. Да така, да шия, да преда. Нали имам пък и две дъщери, трябва да и направя еднакъв чиз. Ама съм изтъкала и по два обави душека. И те пък са спая обави жарки. Ама душеците не са пълнени. Сега ако скъсам и пазарлъка, ти ще дадеш малко вълна, и аз ще дам малко вълна, пък ще направим и шаванката. Па ще дадем, а вълна има, всичко има. Само дрей да има да ги напълни. Сега дай друго да се оправим с тебе. Той за даровите, на свекър, на свекърва, на помайчимата, на итървата, на зетя, на купшийките. Дарови ще има за всичките. Ние сме от женската страна и сме длъжни да гласим дарови за всичките. Най-напред, че си облачем зетя, защото той е наше задължение. Се той свекъра си кървата, пък и на помайчима имаш, то па всичко убаво трябва да е за нея нагласен. А пък ти, ако не си доволна от нашия дар, де сме го нагласили, ще понадиш и ти малко, пък да не приказват хората, да е всичкото както трябва. Този пазарлък, дед го праш, няма да стане. Ти си от женската страна, да се даде всичко какво трябва. Не може тъй. Па ние ще се облечем булката и работа ще се оправи. Да има мир и от двете страни ще дадем по-малко. Ще оправим, ако не изкривим повече. Сега, Сладо, тя се видя работа каква е вече, на къде отиваме. Какво ще гощаваме сватбарите? Сладо, тук няма проблем, бе. Още се намира в кошарата, кой овчицки, кой козички. От наша страна ще даваме на овца и от твоя страна. Вълни овен там, дето го пасеш по поляната, ще го дадеш и манджата ще стане. Оставката готова. Не ти да обещаваш много, те не го искат. Абе ще го дадем, бе. Няма да им чупим хатъра на младите, бе. Няма да им чупим, да са живи и здрави. Сега,
Ние имаме патки, имаме урдечки, ти имаш много пуйки. Дай да направим манджи, да направим балгур, пак да се наедем както трябва и младите са живи и здрави. И пуйки ще заколим, много пуйки има. Ще направим и на голяма рания пуишка чурба. Ще направим и на голяма рания мисирен булгур, пак да са доволни всичките сватови и да е сладък живота на младите. Аз сега точно разбра, че сватулка стана. Тъй или иначе трябва да определите ден за сватбата, после ден за шаванката. Ще разбра много органи, дюшеци си натакала, трябва да се напълнат. Пак и лъгала видял и късани възланци, сума е възланци. И те трябва да се напълнат, момите ще ги напълнат, па да наредат шииза. Да изкарам и каруцата сред село, да излизат у нея сора. Ей, бладзяната с булка, богата с кърва ще бъде. Да ти и честита. Убава момче, убава булка. Аз се дърна за дрема. Аз искам булката да е като цвета. Булката убава момчето, още по-убава. Е, добре, айде, съгласна съм с тебе. Ти като по майчина много знаеш. Да. Сега аз викам сватбата да я направим и в неделя, дето иди. А пък шиванката да я направим и в четвъртък. Моите свати ще додат. Ще донесат вълна и аз ще си извикам майсторката и сватята ще даде малко вълна и ние ще напълним душеците и юрганите. А пък ти, свате, да си извикаш зитьовите, момите и ергените, пък да напълнат и те възглавниците и да сколасаме на време за сватбата в неделя. Всичко ще бъде на място, не се притеснявай. Всички готижари тук, дед ги гледаш, ще бъдат и на шаванката и на сватбата. Добре, добре. Скъпи приятели, в този брой на предаването успяхме да вместим само една част от заснетия видеоматериал в Карайсен. Има още много какво да видите и научите оттам. Затова непременно бъдете зрители на предаването ни и следващата седмица. До тогава! Да, да.